е, че яйцата вдигат холестерола. Твърдението, че яйцата вдигат холестерола е по-скоро мит. По колко яйца ядеш на ден? Напиши в коментарите. Едно средно яйце има около 180-200 мг. Холестерол, основно в жълтъка. Влияят ли на холестерола в кръвта? За повечето хора, холестеролът от храната има по-малко влияние, отколкото наситените и трансмазнените. Организмът регулира собственото си производство на холестерол. Когато приемаме повече от храната, тялото често произвежда по-малко. Яйцата могат леко да повишат LDL, лошия, но често повишават и HDL, добрия холестерол. Големи анализи показват, че при здрави хора консумацията на един яйце на ден не повишава риска от сърдечно-съдови заболявания. Кога трябва внимание? При хора с диабет тип 2, при хора с генетично висок холестерол, фамилна хиперхолестеролемия, ако вече имате доказано сърдечно заболяване. За повечето здрави хора яйцата не са враг на холестерола и могат спокойно да бъдат част от балансирано хранене.